27 януари се завършва 142 години от освобождението на тогавашния Хаджиогло Пазарджик, днешен Добрич, от Османско робство. Това е петото освобождение на града от Османско робство и то за щастие се оказва окончателно, тъй като предните 4 пъти по време на руските войски от края на руско-турските войни от края на 18 и началото на 19 век, градът е временно освобождаван 4 пъти. За първ път това се случва през Първата Екатерина война 1773 година. На следващата година, когато продължават бойните действия, Хаджиогло Пазарджик отново е освободен. През 1810 година, нещо за което Регионалния исторически музей съвсем скоро напомни на нашите съграждани, е решително сражение за Хаджиогло Пазарджик по време на руско-турската война 1806-12 и по време на похода на Дибич за Балкански през 1728 година за четвърти път е освободен Добрич. Всъщност, това, че е кратковременно, като най-дълго време градът става освободен в продължение на 7-8 месеца през 1810 година. По време на освободителната война, това е първата руско-турска война на Балканите, в която Добруджа не е в епицентъра на бойните действия. Добруджа остава в страни, като главния удар на руската армия е насочен през Свищов и Никопол в посока Балкана и централна северна България. Там се водят, както знаем, основните бойни действия, като в Добруджа действа Долнодунавския отряд или 14-ти армейски корпус на генерал Аполон Ернестович Цимерман, който получава задачата. Всъщност той пръв навлиза в българските земи в северна Добруджа още през юни 1877, като целта му е да заблуди турското командване, че и този път основният удар ще е през Добруджа, след като всъщност вече основният десант е направен през Свещов, а генерал Цимерман е стигнал до линията Черна вода Кюстенджа. Неговият отряд получава задачата да води демонстративни бойни действия с кратки рейдове в посока Силистра и Хаджиогло Пазарджик, чрез които да държи в постоянна бойна готовност 80 000-ния корпус на Мехмед Али Паша, който е разположен в укрепения четириъгълник Варна, Шумен, Русе, Силистра. Продължение на месеците от лятото на 77 до зимата генерал Цимерман успешно изпълнява тази задача, като не позволява на тези значителни турски сили, които са разположени в укрепения четириъгълник, да се насочат към основния театър на бойните действия, който, както знаем, в централна северна България и по-специално при Плевен, където се вождат няколко месечни ужесточени боеве. Заключителният етап на руско-турската освободителна война, който започва след падането на Плевен, през зимата на 77-78 година корпуса на генерал Цимерман получава задача да настъпи в Южна Добруджа и след като овладее Хаджиогло Пазарджик да се съедини с войските на генерал Делингсхаузен, които трябва да се насочат към Бургас и оттам към турската столица Истанбул. Настъплението започва на 17 януари, на 22 януари 1877 година в околностите на село Чир Харман, днешното генерал Колево, се води една схватка с турски части, които излизат от укрепения Хаджиогло Пазарджик, но с бой са отблъснати и са заставени отново да се върнат в града, който е изключително добре укрепен с насилствения труд на местното българско население, което в продължение на месеци изгражда укрепление, редути, окопи, траншеи, вълчи ями. Както казахме, града е изключително добре укрепен. В него е разположен 15 000 турско-египетски корпус под командването на Решид Паша и над 2000 нередовни башибозушки части. На 26 януари генерал Цимерман заповядва общо настъпление към Добрич, като турското командване решава да направи излаз от укрепленията и се завързва ужесточен бой в района на селата Езибей, днешното Паскалево, Карайляс, днешно Царевец и Геленджик, днешното Победа. Там войските на генерал Нелсон и на генерал Манзей след 7-часово ужесточено сражение успяват да преодолеят съпротивата на отбраняващи укрепленията турски части и да ги принудят да се приберат вътре в града.
те се прибират в Безреде, като русите се отказват да ги преследват поради настъпилия здрач и умората от няколко часа от сражение. През нощта Решит Паша решава да се изтегли, да изостави града, да се изтегли в посока Варна. Неговите части подпалват две от християнските църкви, изоставят ранените си, голямо количество боеприпаси и храна и се изтеглят в посока Варна. На следващия ден, на 27 януари, генерал Симерман триумфално влиза в освобождение Хаджиоглу Пазарджик, посрещнат тържествено от местното българско население. Интересно е това, което четем в дневника на 16-ти Донски казашки полк, където е записано, че градът е бил толкова добре укрепен, че ако турците не са го напуснали доброволно, за руснаците той би се превърнал във втори плевен. Това е датата, която честваме, годишнината от края на Османското господство в Добрич, предвековното Османско господство в Добрич, а само месец по-късно, след освобождението на Силистра, вече и цяла Добрич е окончателно освободена от турска власт. Как традиционно се отбелязва тази годишнина, а как се отбелязва съответно и тази година? Тази годишнина традиционно се отбелязва с общоградско поклонение пред паметника на генерал Аполлон Ернестович Цимерман. Мисля, че общината отново ще призове всички доброжанци да изразят своята признателност чрез поднасяне на цветя на паметниците, свързани с руско-турската война от 1877-1878. Това не е само така известния паметник на Цимерман, както знаем, в района на така наречената Черна могила по пътя за днешното село Паскалево, което на 3 км от града. Там всъщност е доминираща височина над града, която е стратегическа височина и е имала своето стратегическо значение в тази война и именно там, край нея, се развиват основни моменти от сражението, за което говорихме. Също така зад паметника на хана Спорух е костницата, където са погребани костите на загиналите в тази битка руски войници. Забравих само да спомена, че в сражението край Хаджиоглу Пазарджик загиват 30 руски войници и един офицер, ранени са над 160, някои от тях умират от раните си, докато турските загуби са над 150 убити и стотици ранени. В момента сме пред една фотоизложба. Какво представлява тя? Да, това е фотоизложбата, с която Регионалния исторически музей в Добрич отбелязва годишнината от освобождението на града ни от османска власт. Фотоизложбата всъщност е част от една по-голяма изложба, която бе подредена в музея по повод 140 годишнината от освобождението на България от турско робство. Всъщност това са платната, които бяха част от тази изложба, наречени осъдени на свободата. Точно така нарекахме и тази фотоизложба, която в пет платна представя накратко събитията от 18-19 век, които в крайна сметка довеждат до освободителната руско-турска война. Едното плано всъщност представя българското възраждане и ролята на възраждането на духовността в осъзнаването на националното самосъзнание на българите през 19 век. Второто представя национално-освободителните борби, вътрешната революционна организация, изградена от Левски, априлското въстание и част от неговите дейци. Тук сме пред платното, което показва всъщност обявяването на войната. Тук можем да видим и указа на Александър II за обявяване на тази война. И една известна литография, която пък ни показва как е изглеждал Хаджиоглу Пазарджик през втората половина на 19 век. След това виждаме основните моменти от развитието на бойните действия в тази война, сраженията при Плевен и Шипка, и на последното платно виждаме подписването на Сан-Стефанския мирен договор, както и снимки на опълченци от Добруджа. Над 100 доброжанци от Северна и Южна Добруджа участват в българското опълчение и воюват за свободата. Част от тях, тези, които са наши съграждани и които са останали да живеят в Южна Добруджа след края на войната, можем да видим и на снимки в тези платна. И нека да кажем всъщност къде могат да видят тази изложба, Добрич ли? Изложбата е подредена в фоайето на областна управа.